Ето един вариант как може да се намалят оборотите и да се увеличи мощността само с ремъци, без нито едно зъбно колело. Съвсем проста конструкция, само да демонстрирам. Моторчето е обикновено 9 волтово, бързо оборотно. Пускаме, виждаме какво става. Първото колело се върти много бързо, второто се върти значително по-бавно. Предавките са от малка към голяма шайба. Оборотите, както се вижда, доста по-малко на изходната тази ос. Да не говорим за мощността. Не може да се спре с ръка, продължава да се върти. Има достатъчно мощност. И оборотите са ниски. Но в обратната посока ефектът е същия, естествено. Да направим сравнение само. Моторчето само да го докоснеш и спира. Не е нужно да стискаш, не е нужно нищо, то е много бързо оборотно.